Преустановява се приемът на заявления за интерес и финансова помощ по Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради до приключване на изпълнението на сключените договори за целево финансиране. Това се съобщава в писмо на регионалния министър Николай Нанков до кмета на Стара Загора Живко Тодоров. В него се уточнява, че с одобрения финансов ресурс по програмата ще се финансират допустимите дейности за 2022 сгради, които вече имат сключен договор за целево финансиране. Към настоящия момент не е одобрен допълнителен ресурс по програмата, поради което от ведомството считат, че е необходимо да бъде преустановен приемът на заявления и прекратено приемането на документи на сдружения от общинска администрация. След приключване на всички дейности по обновяването на одобрените сгради ще бъде направен анализ на свободния финансов ресурс в границите на одобрените по програмата 2 милиарда лева и при възможност ще бъде подновен приемът на документи, се посочва още в писмото.